Днес ще говорим за един основен глагол, който трябва да използват начинаещите. Това е глагола s'appeler. С него се представяте и казвате как се казвате. Je m'appelle, аз се казвам. Глаголът s'appeler е особен по две причини. Първо е възвратен и второ е от първа група, обаче има особеност, тъй като завършва в инфинитив на EL, ER. Оттам, когато започнете да го спрягате, трябва да помислите за две неща. Първата особеност е заради това, че глаголът е възвратен. Когато започнете да го спрягате, трябва да сменяте възвратното местоимение във всяко лице и число. Да, на френски език имате възвратно местоимение, което се нарича pronom réfléchi, за разлика от български език, където имаме възвратна частица. Следователно, възвратното местоимение на френски език е различно във всяко лице и число. Глаголът звучи така: Je m'appelle, tu t'appelles, il s'appelle, elle s'appelle. Nous nous appelons, vous vous appelez, il s'appelle, elle s'appelle. Другата особеност на глагола е това как се пише. Глаголът си променя правописа във формите, в които има нямо «е» като окончание. Тоест, навсякъде, където чувате апел, навсякъде трябва да се изпише с двойно «л». Глаголите, които завършват на «еле» и «ете» в инфинитив, за тези глаголи по принцип няма правило и ако видите нов глагол за първи път, трябва да погледнете в речника, където в скоби ще ви отбележат дали съгласната се удвоява или глаголът получава ударение. Ако съгласната е различна от L или T, тогава по правило глаголите винаги получават тежко ударение. Например, глаголът mener. Je mène, аз водя, имате съгласна N. Тази съгласна никога не се удвоява при глаголите от първа група, затова винаги е с тежко ударение. Ако видеото ви е било полезно, споделете го с приятели.